Общината издирва кой нарисува паметника на Съветската армия в София. Монументът от миналото, обновен с графити, се превърна в новина и за медии от Великобритания, Канада и дори Австралия. Авторът подписал графитите с лозунга «В крак с времето» все още не е известен, но полицията разполага с негова снимка и го издирва. Ако бъде заловен, общината ще иска от него да плати щетите или да почисти собственоръчно боята от монумента. Иначе ще се търсят спонсори за възстановяването на паметника в предишния му вид. Вече втори ден част от статуите са боядисани като Супермен, Капитан Америка, Върколака и Жокера. Сред персонажите се забелязва и фигура, оцветена като Дядо Коледа. Супергероите разделиха обществото на две. Според някои това е вандализъм, а останалите подкрепят иронията на графитите. Всички гледни точки очаквайте в вечерните новини.